Обновяването на автопарка на полицията тече с пълна сила. 60 нови автомобила получи МВР днес. Те ще отидат в София, Пловдив, Варна и Стара Загора. Новите патрулни автомобили са модерно оборудвани. В тях има три камери – за предно виждане, камера в купето и камера за задно виждане. Колата е оборудвана и с два микрофона, така че ще може да се прави видеозапис по време на проверката на водачите на леките автомобили. В случай, че шофьорът откаже да бъде заснет, ще се прави само аудиозапис на проверката. Ако има нарушение, фишът ще може да се издава направо от мястото на проверката. Колите са оборудвани с мобилен принтер и таблет. При въвеждане на данни за нарушението в таблетното устройство. Виждате автомобил нарушител. Виждаме автомобил нарушител, проверяваме лицето, има нарушение, въвеждаме данните за нарушение и свързваме. Това, през това време може да не сме свързани с принтера. Свързваме принтера с работната станция за отдалечен достъп си реч таблета и разпечатваме фиша, при което ще изглежда по този начин. Това ще е акт за установяване на административно нарушение. Ние в момента го пишеме на хартия, след това полицейските служители го издават на други полицаи и те го въвеждат в автоматизираната система. Това в момента ще улесни този процес. Мобилното издаване на фишове ще стане факт още в края на месеца. Обществената поръчка е за 278 нови коли. Остава да се получат още 100.